Сигурна съм, че всеки един от нас се е сблъсквал с загубата под една или друга форма. Загуба на работа, на любим човек, на финанси, на дългогодишен брак. Това често са едни от най-стресиращите ситуации в нашия живот. Но дали ще потънем в собствените си страхове или ще направим промяна в живота си, за да излезем от тази ситуация, е въпрос на личен избор. Да, правилно ме чу. Без значение колко лоша изглежда дадена ситуация, ти имаш избор и пълен контрол върху това какво значение да й дадеш. И значението, което ще й дадеш, ще определи преживяването ти по време на тази ситуация и резултатът, който ще получиш от нея. Напомням ти, че нито една ситуация няма вграден смисъл. Всеки един от нас придава смисъла и според своите убеждения. И ако сложиш негативно значение на дадена ситуация, ще имаш негативно преживяване, изпълнено с стрес, тревоги и напрежение. Само че от мен да знаеш, това не помага. Тогава какъв е смисъл да го правиш? Как това да се напрягаш и да пълниш главата си с негативни сценарии ще ти помогне да промениш ситуацията? Сподели ми в коментар дали такова поведение ти е донесло позитивен резултат. Айнщайн е казал: решението на проблема се намира на друго равнище от това, на което е възникнал. Което на прост език значи, че за да намерим решение на даден казус, ние трябва да повишим вибрацията си, което изисква да променим дефинициите и убежденията си за тази ситуация. Добре де, а как се случва това, ще попиташ? Как да си сменя гледната точка, след като се чувствам притиснат от обстоятелствата? Ето няколко идеи, които може да тестваш и да видиш коя работи за теб. Първо, разбери, че обстоятелствата се генерират от твоите убеждения, а не обратното. Например, повечето хора смятат, че те са песимисти, защото в живота им са се случили много лоши неща. Но всъщност тези лоши неща им се случват точно защото те са песимистично настроени. Песимизма понижава вибрацията и така привличаш други нисковибрационни ситуации. Напомням ти, че твоите убеждения генерират обстоятелствата в живота ти. Тоест, за да преживееш каквото и да е негативно обстоятелство, значи имаш скрито убеждение, което те ограничава и което създава това негативно обстоятелство. Да речем, че изведнъж доходите ти намалеят. Или защото нямаш достатъчно клиенти, или трябва да платиш високи данъци, или вместо шефът ти да ти повиши заплатата, той я намалява поради промяна в пазарните условия. Запомни, че във всяка ситуация ти винаги имаш 3 избора как да й отговориш. Негативно, позитивно или неутрално. Но да се върнем на какво ли би било убеждението, което е генерирало тази промяна. Вероятно, имаш скрити убеждения, че каквото и да правиш, в крайна сметка винаги така става. Или че не си достатъчно добър да имаш постоянно увеличаващ се доход. Или че не заслужаваш да изкарваш добри пари. Може би те е страх от успеха. Или пък вярваш, че държавата е скапана и бабаитите забогатяват на гърба на данъкоплатците. Или в нашия род няма богати хора. Богатството се предава по наследство и т.н. нататък. Напиши ми в коментар, кои са твоите негативни убеждения спрямо парите. Ще ми бъде много интересно да ги прочета. Разбери, че ако имаш негативни убеждения относно парите, ти ще създаваш ситуации в живота ти, които да отразят тези убеждения. И това се случва, за да можеш съзнателно да прецениш дали искаш да ги задържиш
или искаш да промениш тези убеждения? И както казва Башар, непредпочитаните ситуации са част от въодушевлението ти. Защото чрез тях вече знаеш кое е това, което създава съпротива в живота ти и не ти позволява да живееш с пълен потенциал. И това са негативните ти убеждения за теб самия. Тези отражения, които идват под формата на ситуации в твоя живот, ти помагат да преместиш тези убеждения от подсъзнателно на съзнателно ниво. И това е чудесно. Бъди благодарен, че си ги открил, защото сега имаш възможност да изтръгнеш тези плевели с корена и повече никога те да не се появяват в твоята градина. Абе ти луда ли си, вероятно ще си кажеш? Как да съм благодарен, като нямам пукната стотинка за храна? Разбирам раздразнението ти. Нека те попитам. А като се ядосваш и нервираш, как това ти помага да си купиш храна? Не съм чула някой да е забогатял, защото се е нервирал от това, че няма пари. Промяната идва като първо промениш начина, по който се чувстваш. Щом промениш гледната си точка, ще намериш начин за справяне с ситуацията. Разбираш ли, всичко около нас е енергия и тя има различни вибрации. И за да можеш да намериш решение на случката, трябва да си на вибрацията на решението, а не на проблема. А най-бързият начин да се преместиш на тази честота е като благодариш. Изпитването на благодарност е най-лесният и бърз начин да повишиш вибрацията си и да започнеш да привличаш хубави ситуации в твоя живот. Истинска, искрена благодарност. Добре, може би ще кажеш, но съм изключително стресирана и потисната и не мога да видя нищо хубаво в това, което ми се случва в момента. Абсолютно разбирам какво ми казваш. И ако не можеш да смениш гледната точка и да благодариш за тази трудна ситуация, започни да изброяваш всичко друго, което имаш и за което си благодарна. Огледай се около себе си и благодари. Хайде, започни сега. Първо, благодари за себе си. Благодари на Вселената за това, че те има. Щом те има, значи си важен, иначе нямаше да те има. Не забравяй, че всяка стотинка в живота ти е дошла от теб. Ти си я привлякал. Ти си я изработил. И щом си могъл веднъж, пак ще успееш. Вярвай и благодари за всички възможности, които си имал в живота си, които са те довели до този момент. Защото те са били нужни за развитието ти. Не спирай. Продължавай да изброяваш благословиите си. Аз от години си водя дневник на благодарността. Това промени живота ми по неописуем начин. В него всеки ден пиша поне 3 неща, за които съм благодарна. Всеки ден те са различни и са неща от предишния ден. По този начин тренирам ума си да се фокусира върху положителните неща, а не върху трудностите в ежедневието ми. Това, което не е наред, винаги ще е там, както и това, което е наред. Който търси черно, намира черно. Ти избираш към кое да гледаш, като обръщаш внимание на това, на къде е насочен фокусът ти. Ако все още нямаш дневник на благодарността, горещо ти препоръчвам да си вземеш. В описанието под видеото ще намериш линк към създаден от мен такъв. Купувайки го, освен че ще подкрепиш труда ми, ти ще имаш дневник, който е създаден лично от мен и зареден с моята позитивна енергия. Благодаря ти, ако вече го имаш. Луис Хей казва, че Вселената обича благодарността. И колкото по-благодарен си, толкова повече блага получаваш.
Замислял ли си се, че е много лесно да си благодарен, когато в живота ти всичко е наред? Даже има хора, които и тогава не са благодарни. Сякаш приемат нещата за даденост, докато не ги загубят. За мен истински осъзнатият човек е благодарен не само за хубавите неща, но и за трудностите, защото знае, че чрез тях ще израсне. Че животът му ще се промени за по-добро, макар и сега да не го осъзнава. Че това е просто стъпало от стълбата на живота му. Нека ти напомня, че щом имаш затруднения, значи си жив. Само мъртвите нямат проблеми. И сега искам да ти разкажа една история, която наскоро прочетох за човек на име Джери. Джери е бил мениджър на ресторант в Съединените щати. Винаги бил в добро настроение. Всеки път, когато някой го попитал как е, той е отговарял: по-добре от това не може да бъде. Един ден Джери решил да смени работата си и когато персоналът чул за това, голяма част от хората решили също да напуснат и тръгнали с него от ресторант в ресторант. Защо ли? Защото Джери бил много добър мотиватор. Ако някой от колегите му имал лош ден, Джери винаги бил до него, за да го успокои и да му покаже позитивната страна на ситуацията. Забелязвайки това, един човек го попитал: никой не може да бъде позитивен по цял ден. Чудно ми е, ти как го правиш? Джери се усмихнал и му казал: всяка сутрин се събуждам и си казвам: днес имаш два избора – добро или лошо настроение. Винаги избирам доброто настроение. Всеки път, когато се случи нещо лошо, си казвам: имаш два избора – да бъдеш жертва и да се самосъжаляваш, или да научиш нещо от ситуацията и да пораснеш като личност. Винаги избирам да науча нещо. Когато дойде някой при мен и започне да ми се оплаква, имам два избора. Просто да слушам оплакванията му или да му изтъкна позитивната страна на живота. Винаги избирам да показвам позитивната страна. Но това не всеки път е лесно, отвърнал му човекът. Напротив, лесно е, казал Джери. Всичко в живота се върти около това, какво ще решиш да избереш. Всичко е въпрос на избор. Ти имаш пълната свобода да решиш как ще реагираш в дадена ситуация. Ти решаваш дали другите ще влияят на твоето настроение. Избираш добро или лошо настроение. Избираш как ще протече живота ти. Няколко години по-късно Джери направил нещо, което е недопустимо в неговата работа. Оставил отворена задната врата на ресторанта, в който работил. И оттам влезли няколко въоръжени мъже, които искали да направят обир. И докато Джери опитвал да отвори сейфа, ръцете му треперели и не успявал да улучи правилната комбинация. Тогава един от мъжете се паникьосал и стрелял по него. За щастие, бързо открили Джери и го закарали в болницата. След дълга и тежка операция, той бавно се оправил. Човекът го видял отново 6 месеца след случката. На въпроса как е, Джери му отговорил: по-добро това не може да бъде. Искаш ли да ми видиш белезите? Човекът отказал, но го попитал за какво е мислил по време на обира. Първото, което ми дойде на ум, казал Джери, е, че трябваше да заключа задната врата. След като ме застреляха, лежейки на земята, си мислех, че имам два избора – да живея или да умра. Реших да живея. Добре, да не те ли беше страх, попитал го човек. Служителите на бърза помощ бяха професионалисти. Но като ме вкараха в линейката и видях унилите им лица, тогава се оплаших. Прочетох в очите им: той е мъртвец.
Тогава знаех, че е време за действие. Имаше една медицинска сестра, която през цялото време ми говореше, за да ме държи в съзнание. На въпроса към какво съм алергичен и казах: към куршуми. Всички започнаха да се смеят. Тогава им казах: вижте хора, аз избирам да живея. Моля ви, третирайте ме като жив, а не като мъртъв. Така, Джери оцелял благодарение на добрите лекари, но и заради уникалния си оптимизъм. От него научих, че всеки ден имаш избор. Да се наслаждаваш на живота или да се оплакваш от него. Единственото нещо, което си е само твое и което никой не може да ти отнеме, е твоето настроение. И ако съзнателно следиш какво е то, всичко в живота ти става по-лесно. Това е историята на Джери. Казва се, винаги имаш два избора. А ти? Срещал ли си оптимист като Джери? Ако не, сигурна съм, че си чувал поне за една история за някой, който с силата на позитивното мислене е успял да се излекува. Или пък за друг, който поради негативното си мислене се е разболял. Ето колко силен е фокусът на мислите ни. Там, където го насочваш, натам тече енергията ти. А енергията или създава, или разрушава. От теб зависи. В такива ситуации аз избирам да насочвам ума си към всичко, за което съм благодарен. Повишавам вибрацията си с помощта на смеха. Това е моята терапия. Да се смея, дори когато ми се плаче. Това съвсем не означава, че не плача. Напротив. Просто означава, че избирам да не плача с дни или седмици. Изплаквам каквото имам да изплаквам и пускам емоцията да премине. След това насочвам вниманието си към нещо смешно и започвам да се смея с цяло гърло. И така, не след дълго се чувствам доста по-добре и решението само изкача в главата ми. Или се появява нова възможност на пътя ми под формата на предложение или нов проект. Но, ако аз не съм над тази честота, тази възможност ще бъде невидима за мен. Сега ще ти го обясня още по-нагледно. Аз обичам да давам аналог с етажите на един блок. Ако приемем, че тревогата и депресията са мазето на блока, то благодарността е последният етаж. Според теб, има ли разлика в гледката от мазето и от последния етаж? А какво ще бъде настроението ти, ако живееш в мазето, и какво, ако живееш на последния етаж? Абсолютно различно, нали? Та, всички позитивни възможности са достъпни само от високите етажи на блока. Когато си в мазето, ти си потиснат, мирише на мухъл, на влага, студено е, дори може да няма прозорци. Трудно може да те намери някой там, а и ти не можеш да видиш нищо оттам. Затова аз те подканям, когато си в затруднено положение, първо да благодариш за него. Знай, че в него има скрит подарък за теб. Второ, не се вкопчвай в негативни сценарии, а се погледни отстрани. Попитай се, ако някой друг беше в твоето положение, какво щеше да му кажеш? Какъв съвет щеше да му дадеш? Напиши идеите си в тефтер. Трето, мисли по посока на разрешаване на ситуацията, а не за това, че имаш тази ситуация. Не мисли като жертва. Не мисли като безпомощен човек, който няма друг избор, освен да търпи жестоките удари на съдбата. Мисли като овластен човек, като човек, който осъзнава, че той е създател на своята реалност. Аз използвам следната техника, за да сменя перспективата си и да повдигна вибрацията си и ще се радвам, ако ти е полезна. Остави ми коментар, като я използваш. Тя е следната. Когато изпитвам някаква форма на загуба, първо позволявам на емоцията да утихне.
Ако трябва плача, бия възглавници, крещя в колата докато карам. Всичко, което ще ми помогне да освободя емоцията по безопасен начин. Пускам я да мине през тялото ми. С годините си създадох навик да не взимам решения под влиянието на негативни емоции. Непрекъснато си напомням, че никоя буря не е вечна. Затова първо намалявам интензитета й, като и позволявам да я има и да отмине от само себе си. След това си давам сметка, че тази ситуация е там, защото аз съм я поставила в живота си. Или по-скоро висшия ми аз я е поставил там, за да ми послужи по някакъв начин. Което логично означава, че след като моят висш аз я е поставил там, а то е моята по-висша част, значи аз имам способността да се справя с нея и аз съм избрала да науча урока, идващ с нея. Иначе висшият ми аз не би я сложил на пътя ми. Щом я има, значи имам инструментите и ресурсите да се справя. Ако пък ги нямам в момента, значи съм достатъчно находчива, за да ги открия. Разбери, че в живота ти не може да се случи нещо, без ти да се съгласиш на някакво ниво с него. Защото ти си творецът на своята реалност. Нищо извън теб не иска да те нарани, нападне или накаже. Това са само негативни убеждения. Спри да мислиш и да се държиш като жертва, а си вземи силата обратно и обърни ситуацията в своя полза. Как става това ли? Като промениш начинът, по който я дефинираш. Като смениш значението й от нещо негативно към нещо, което е там, за да ти служи по позитивен начин. Като нещо, от което имаш полза. Щом си дам сметка за всички тези неща, вибрацията ми се повишава и съответно емоционалното ми състояние се променя. Тогава започвам писмено да си задавам и да си отговарям на следните въпроси. Добре, кое е най-лошото нещо, което си представям, че може да се случи? Отговарям подробно и след това задавам контравъпрос. И какво от това? Това е любимата ми башарска мантра. So what? Следва друга реплика, на която отговарям със същото. И какво от това? И правя така, докато не ми стане смешно от отговорите, които в даден момент стават доста нелепи. Ще ти дам нагледен пример, за да успееш да разбереш. Да речем, че неочаквано доходите ми намалеят с 50% и аз започна да се чувствам разтревожена за това как ще си платя сметките. Отварям тефтера си и започвам да описвам кое според негативното ми убеждение, което се проявява в момента, е най-лошият сценарий. Сега като намалеят доходите ми, няма да мога да спестявам, защото всичките ми пари ще отиват да покрия задължителните сметки. И какво от това? Радвай се, че можеш да покриеш минимума си. Дори известно време да няма да можеш да спестяваш, после ще започнеш пак. Нали за това са спестяванията, за да можеш да си помогнеш в такива ситуации. Животът не е права линия, поредица от различни върхове и спадове. Използвай спестяванията си в своя полза и знай, че пак ще можеш да спестяваш. Нищо не е вечно, тази ситуация ще отмине. Колкото по-бързо излезеш от драмата, толкова по-лесно ще откриеш решение. Аз нямам никакви спестявания. И какво от това? Поискай от някой назаем, ако имаш такава истинска нужда. Няма начин да няма начин. Винаги има вариант. Потърси го и ще го намериш. Дори да е такъв, какъвто ти носи дискомфорт за момента. Правила си го и преди. Пак ще се справиш. Не искам да взимам назаем. Не обичам да съм длъжна на никой. Ето това сега е ограничение и настояване на нещата да се случват по твоя начин, вместо да следваш пътя на най-малкото съпротивление. Не забравяй стъпките от формулата. И ако това е най-лесният начин да се справиш с ситуацията, защо настояваш да я правиш по-трудна? Защото да взема пари назаем означава да си признае, че съм се провалила, че нямам пари, че не съм си направила сметките правилно, че... Бля, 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 бля. О, колко драматично! Ще се разплача! Заслужаваш Оскар за сценариите в главата си. Много важно! И какво от това?
Спомни си, че няма провал. Това е негативно убеждение. Всичко е опитност. Винаги можеш да научиш нещо от всяко преживяване. Ами ако Едисън се беше отказал след 100-ния си неуспешен опит да създаде крушката, днес нямаше да имаме електричество. Когато го попитали какво е чувството да се провалиш 1000 пъти, той казал, че за него това не са провали, а просто е намерил 1000 начина, по които крушката не може да светне. Всичко зависи от това какво значение ще дадеш на ситуацията. И ако не искаш негативно преживяване, не слагай негативно значение. Да, ама това означава и, че няма да мога да отида на почивка. И какво от това? Няма да имам възможност да се видя с приятелите си. И какво от това? Може да го направиш в близкия парк, затова не са ти нужни пари. Обясни им положението си, те ще те разберат. Да, ама няма да мога да си купувам нови дрехи. И какво от това? Ще си носиш старите, не е нужно постоянно да купуваш нови неща. Това е консуматорско мислене. Ама като ми намалят доходите с толкова много, може да не мога да си купувам тази храна, която до момента съм купувала за семейството си, като качество и количество. Какво от това? Тъкмо ще облегчиш храносмилателната си система и ще детоксикираш организма си, купувайки само наистина най-необходимото. Той без това все повече учени стига до заключението, че не се нуждаем от толкова много храна и хранения, колкото си мислим. Ама като ми намалеят толкова много доходите, може да ми спрат интернета. Тъкмо ще прекарваш повече време с близките си и ще започнеш да четеш книгите, които толкова време отлагаш. Ама може да ми спрат тока. И какво от това? Не помниш ли като малка режима на тока и колко беше забавно да играеш на разни игри в тъмното? Тъкмо ще започнеш да използваш въображението си по креативен начин. Обаче, ако не мога да си платя наема, ще ме изгонят от жилището. И какво от това? Тъкмо ще дадеш възможност на приятелите ти да те подслонят и да докажат силата на приятелството ви. Представи си, че живееш при някой твой приятел за 1 седмица. Докато обиколиш всички, ще си изляза от затруднението си. Обаче аз нямам толкова приятели. И какво от това? Потърси и попитай около теб хората, дали не знаят за благотворителни организации, които помагат на хора в твоето положение. Повярвай ми, не си единствената. Има и други като теб, че и по-зле. И тъй нататък, и тъй нататък, и тъй нататък. Продължавам, докато не стигна до най-големия страх, свързан с човешката ни персона, и то е страхът, че ще умра. Тогава отново си казвам. И какво като умреш? Всички ще напуснем този живот по един или друг начин. Въпросът не е дали, а кога. Ти си вечно същество и никога няма да умреш. Душата ти е безкрайна, ти само сменяш формите си. Сигурна съм, че вече схвана принципа, по който оборвам ума си и си играя с негативното убеждение. Това не съм аз. Това е ума ми. Доста пъти съм изключително саркастична със себе си и се подигравам на убеждението си, като по този начин го омаловажавам и отнемам от силата му. Тази техника, освен че ми показва колко изопачено интерпретирам ситуацията, ми помага и да хвана убеждението, което я е създало. Което ми дава доста бързо да променя ситуацията, като трансформирам убеждението. След това прилагам стъпките от видеото ми, трансформирай негативните си убеждения с 4 лесни стъпки. Сега осъзнаваш ли колко могъщ творец трябва да си, що можеш да си създадеш такава интересна ситуация? А що можеш да си създадеш такава ситуация, значи можеш да създадеш и противоположната. Много е важно да поемеш отговорност за случващото се. Само така ще можеш да го промениш. Защото ако се чувстваш жертва на обстоятелствата и държавата си, няма да можеш да промениш нищо. Жертвите са безпомощни. Те нямат сили. Те са контролирани. Те са подчинени. Но ти не си жертва. Ти си могъщ творец. Нали така? Просто за кратко си го забравил. И тази ситуация ти идва на помощ като отражение, което ти казва, че твориш в посока, която не
предпочиташ и е нужно леко да се коригираш. Това е. Никой не те наказва. Всичко е въпрос на начина ти на мислене. А начина на мислене може да се промени. И така, след като направя всички тези неща, аз започвам да изброявам благословиите си. Правя това особено настойчиво всеки път, щом ума ми се върне към проблема. Налагам си да не отдавам повече никакво значение и енергия на проблема. Дори често си казвам, че това не е моя работа да знам как и защо нещо се случва и как ще се разгърне във времето. Моята задача е да държа мислите си в позитивна посока и да стоя в позитивно състояние. Напомням си, че това не е проблем, а възможност за растеж и съм на път да открия скритата вътре благословия. Даже ако трябва, си разлепвам бележки, че всичко във Вселената се променя за добро. Повтарям си, че тази ситуация работи в моя полза, макар и в момента да не знам как точно. Доверявам се на висшия си аз и мой приоритет става да наблюдавам чувствата си и да следвам своето най-голямо въодушевление. Защото знам, че това е начинът, по който висшият ми аз ми показва пътя на най-малкото съпротивление, където са всичките ми уроци и ще мина по него по най-лесния за мен начин. Но, ако въпреки информацията до тук, ти все пак избереш да се тревожиш и парализираш от страх, знай, че така ще минеш през най-трънливия за теб път, изпълнен със страх и съпротивление. Но въпреки това, ти пак ще научиш нещо. Идеята на това видео е да ти каже, че не е необходимо да страдаш, докато учиш уроците си. Винаги можеш да следваш чувството на страст и вдъхновение и пътят на най-малкото съпротивление. На мен много ми помага формулата на Башар. Много. Откакто ежедневно я прилагам, животът ми се промени изцяло. Ако още не си се запознал с нея, под видеото ще оставя линк към всички 4 видеа, както и към други, които могат да ти помогнат с идеи. Друго, което много ми помага, е да поискам съвет как да се справя с тази ситуация от моята бъдеща версия. Представям си една моя версия, която живее 1 година в бъдещето, в паралелна реалност и я питам как се е справила. Искам съвет от себе си. Каня я на виртуално кафе и я питам какви стъпки е предприела, кой е помогнал, кое решение е било най-подходящо за излизане от кризата и т.н. Представям си нашият разговор в детайли и си записвам всичко. Използвай въображението си. След разговора ни предприемам физически действия в моята реалност в посока на дадените ми съвети. Ако тази техника ти е интересна, имам медитация озаглавена "Среща с бъдещия ти аз". Ще намериш линк към нея в описанието. И така, в заключение. Каквото и да се случва в живота ти, благодари за него. Без значение как го интерпретираш, като позитивно или негативно. Благославяй ситуацията всеки ден и целенасочено търси скритата благословия в нея. Не бързай, превърни всичко в игра. Спомни си, че животът ни е една виртуална игра, така или иначе. Второ, използвай негативните си реакции, мисли и емоции като обратна връзка, за да намериш негативните си убеждения, които са ги създали. Тук на помощ ще ти дойде видеото ми "Промени негативните си убеждения с 4 лесни стъпки". Запомни, че твоите убеждения са създали тези обстоятелства и ако не ги предпочиташ, промени убежденията си и обстоятелствата ще се променят автоматично. Трето, нека приоритетът ти е да се чувстваш добре. Както казва Башар, обстоятелствата нямат значение. Само твоето състояние има значение. А твоето състояние може да се промени много лесно. С решение, че искаш да се чувстваш добре и съзнателно започнеш да насочваш мислите си към предпочитани за теб неща, а не обратното. Защото нека не забравяме, че няма значение какво се случва, а какво правиш ти с това, което се случва.
Затова вземи решение какво искаш да направиш в тази ситуация с тази твоя творба. Имаш два избора. Да се парализираш от страх или да повярваш в себе си и да откриеш нови начини да се справиш, като станеш твоя по-добра версия. Аз лично бих последвала примера на Джери. А ти? Благодаря ти, че отдели време да чуеш тази информация. И ако видеото ти допадна, сподели го в социалните мрежи, удари един палец и се абонирай за канала. Това ме мотивира да продължа да правя такива видеа. Благодаря ти от сърце. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!